Кирил и Методи. Кои са Кирил и Методи? Наред с Климент, между другото да кажа, в Библията, ще разберете сега, кой е Йоан. Аз винаги съм си мислила, че Йоан е Йоан Рилски, обаче последствие му викат Иван Рилски. И така, започвам. Наред с Климент, между другите се споменават и имената на братята Кирил и Методи, като първи християнски учители на българите. Тяхната история не е ясна, тъй като легендите, които ни дават сведения за тях, си противоречат. Кирил бива наричан ту философ с името Константин, ту християнски учител с името Кирил. Кирил се представя като учител на Климент, който бил епископ в Ликия и ученик на апостол Павел. И това се вижда от едно житие, което се препредава като че ли е писано от него самия. Той казва солунската легенда: аз съм роден в Кападокия и ходих в Дамаск на училище. Когато един ден стоях в голямата църква на патриарха на Александрия, дочух глас от алтара, който ми каза: Кириле, Кириле, иди в голямата страна на славянския народ, който се нарича българи. Бог ти нарежда да ги получиш и да им дадеш закони. Аз съжалявах много, че не знаех къде е тази страна и дойдох в Кипър. Тъй като и тук не чух нищо за страната на българите, исках да се върна. Но си помислих, че съдбата на Йоан ще постигне и мене, и отидох в Крит. Тук ми се каза: иди в Солун. И аз отидох и се представих на митрополита, на градоначалника Йоан, и като му разказах, за моята задача, той ми извика силно, като каза: можете да видите текста в Библията 2, страница 217. Така е записано. Библия 2. Аз и преди съм казвала, че цялата Библия е българска история, която е изменена от юдеите и гърци. И българите в нея са написани като юдеи, израелтяни, и българските места са написани с еврейски имена. Но всъщност от битие до края си е българска история, защото Откровение цитира книгата на Боян Мага, книгата на Енох, която всъщност се казва книгата на Ана. И така. Но това е точно биографията на Павел. Павел е изминал този път, като е пристигнал в Солун. От това може да се разбере, че този Кирил се означава като учител на Климент, който е бил ученик на Павел. Константин и Методи са троянци. Те са родени в Солун и произхождат от същия народ, от който произхожда и Климент. Панонската легенда ни казва за тях, че цар Михаил е дал на Методи да управлява едно княжество. След като той е прекарал много години на тази служба, напуска княжеството и отива в Олимба, където живели светите отци. Постригал се за монах и хвърлил на плещите си монашеския плащ.
След известно време идва и неговият брат Константин при него. Олимб и Олимб се е намирало обаче в троянска Мизия. Тук се говори за Олимб, която е била вече покръстена от Павел и неговите другари. От това следва, че Кирил и Методий са действали при този народ, при който са действали Павел, Тимотей, Климент и така нататък. Тяхната дейност, значи, е продължение на дейността на тези апостоли. Че този връх Олимб на Пруса, Преспа, е днешният връх Перистери, показва обстоятелството, че на този връх се намира градът с името Манастир или Битоля. В панонската легенда се казва освен това, че Методий е бил епископ на катедрата на Свети Андроник, а хронистът Нестор пише за това, че княз Коцил е назначил Методий за епископ на Панония на катедрата на Свети Андроник. Нестор продължава. Апостол Андроник е бил в Моравия, където е проповядвал и апостол Павел, който постави за свой наследник като епископ и викарий на славянския народ Андроник. Следователно, Методий е бил третият епископ на онзи народ, който Павел е покръстил в християнството. От това следва, че Константин, наричан и Кирил, и неговият брат Методий са живели след Павел и Климент. Според легендата за света Людмила би трябвало те да са живели по времето на светия Августин, т.е. през 4 век. Там се казва за Кирил. На този Кирил се приписва въвеждането на българската, сега славянска, писменост. Само че то славянска писменост няма. Тя си и българска. И руснаците, дето са българи, те всъщност са българи, но комунистите им изменят идентичността с руснаци. И те говорят български език, стар български език и пишат на стар български език. И ги наричат славяни, което не е истина, защото те не са славяни. Те са си българи. Те са взети от нашите земи малко след по време на Османско, след Османско, т.е. и от Волска България комунистите ги вземат и заселват Русия с тях. И после ги кръщават руснаци. И така. На този Кирил се приписва въвеждането на българската, сега славянска писменост, докато на неговия брат се приписва изнамирането на готическите букви. Дисцебант, еним, готикас, литерас, аклодам, методио, хаеретико, фуизе, репетас. Което означава, той пак е в Библията написано. Само че пише Библия 1. Значи следва, че това е вероятно Стар Завет. Страница 156-157. Само че Библията сега е малко изменена. Тя има големи несъответствия. Ако видите в стенописите на... Може би преди съм го казвала. Ако видите църковните стенописи, ще видите, че Исус не държи православната Библия, а държи истинската Библия, която на мен лично много ми прилича на бесика. И така, националните противоречия между гърци и българи са предизвикали дейността на Константин и Методий. Тези противоречия се изтъкват още от Павел в неговото писмо към гражданите на Колоса с наставлението, че не трябва да се прави в религията различие между гърци и скити, скоби българи.
вече знаем, че българите са скитски народ, скити. Там няма грък, евреин, образване, предна кожичка, не грък, скит, роб, свободен, а всичко на всичко само Христос. Тъй като скитите или българите от Моравия, днес Мориово или Пелагиния, окръг Битоля в Македония и Преслав, Прилеп в Македония, с времето не са могли да понасят на халството на гърците, изпратили пратеници при цара Михаил в Солун с молба да им изпрати християнски учители, които разбират техния език, тъй като те не разбират гръцки и латински. И тогава цар Михаил им изпраща философа Кирил и неговият брат Методий, които изнамерили за тази цел български знаци и превели Библията от гръцки на български. Солунската легенда Кирил сам разказа за тази своя дейност. И аз изнамерих 35 букви, пъхнах ги в ризата си и ги занесох на митрополита, което в скоби на княза. Тогава те се скриха в моето тяло и аз забравих гръцки език. И когато митрополитът ме покани на масата, аз не разбирах какво ми говорят гърците. Тук надойдоха всички солунци и ми се възхищаваха и питаха за мене, търсиха ме. А българите, като чуха за мене, моравският княз Десимир, преславският княз Радовой и българските царе дойдоха пред Солун и водиха 3-годишна война с Солун, в която се проля кръв и казаха: «Дайте ни този, който е изпратен от Бога». Следвайки това, те ме дадоха. Българите ме приеха с голяма радост и ме въведоха в град Равен на река Брегалница. Аз им написах 35 буквени знака. Това е пак Библия, 217-219 страница. Река Брегалница е един източен приток на Вардар. Тя тече край град Штип, скоби Астибус. От река Брегалница Константин минава Вардар и стига до Мориово или Морова. Моравски княз по това време е бил Коцел или Хатцен, който според легендите се нарича и Блатски. Блато значи търсавище, езеро, което значи и думата Мориово, Моравия. Княз Блатски значи княз на моравийците. Той се нарича и княз Лиешки, т.е. княз на ликийците. Тази блатска или моравска страна става епископ неговият брат Методий. Морава или Мориово и страната около манастир, където се намира връх Перистери Алимба. Методий е станал епископ на онази страна, в която той е бил и монах. И от Моравия или Битоля, братята Константин и Методий разширяват своята дейност към страната на угрите или охриците и пеоните. Тук, страната на угрите, Константин намира реликвите на свети Константин и ги погреба в базиликата на столицата на страната. Пак ще прочета за Лофила, но произходът на българите Ганчо Ценов казва, че Офила е наричан и Климент, и Кирил, и Методий, и в Библията апостол Павел. Също е наричан и апостол Павел. И така, Офил. Наред с Кирил и Методий, Офил се съобщава като учител на тракийците през 4 век след Христа. Неговата биография има много общо с биографията на Кирил, така че човек може да ги вземе за една и съща личност.
Офил е роден в Кападокия, както Кирил. Той бил изнамерил букви и бил превел Библията с изключение на книгите за царете. За Методий се казва, че превел Светото писание без книгите за Макавеите. Докато нашите знания за Кирил не са толкова положителни, тъй като почиват на противоречащи си легенди, Офил е една сигурна историческа личност, защото за него ни съобщават заслужаващи доверие писатели от 6 век. И така продължавам да чета. Офил не се е разглеждал в българската църковна история, защото се е смятало, че готите са германски, родствен с скандинавците народ, и че Офил бил изнамерил буквите и превел Библията от гръцки за тях. Това мнение почива обаче на една заблуда, тъй като готите, както видяхме, подобно на българите, са скитски народ. Дали е имало на Северно море германски готи, ние не знаем. Но даже и да е имало, това тук нас не ни засяга. Ние разглеждаме тук историята на тракийските готи, които са живели в Тракия още от времето на Троянската война. За тези готи или гети, Офил изнамира писмени знаци и превежда Библията. Както ни съобщават историческите писатели от 5 и 6 век. Така, например, готският писател Йордан пише за това. Имаше и други готи, така наречените малки готи, един неизброим народ. Техният пастир и върховен епископ беше Вулфила, който бил измислил за тях буквите. Днес, 550 година, те живеят в Мьозия, в областта на Никопол, в полите на Емимонт. Това е Хемос, сега Балкана. Значи именно за жителите на Мьозия, т.е. на Мизия, Офил е изнамерил буквите. Също както Климент и Константин, Офил е работил измежду мизийци. Българите имат два вида писмени знаци. Едните се наричат кирилица, което е всъщност българица, наречени на Кирил, а другите глаголица, които са вероятно писмеността на Офил. Значи излиза, както ви казвам, че Офила е и Климент, и Константин, и Кирил, и Методий. Всичките имена са на него, един и същи човек. А Офил е написал Библия Вулгата, между другото. А че е превод от гръцки език Библията, защо е преведена от гръцки? Защото когато гръцките фанариоти фалшифицират, т.е. ни крадат българската история и я пишат в Библията, я пишат на гръцки. И после, видите ли, тя била много стара и трябвало да се превежда на гръцки. А всъщност, ако погледнете книгата на Херодот История, можете да намерите как се казва този цар Саул в Библията, който всъщност му е изменено името,
Истинското му име е Саулиус, който е скитски цар. Демек, български цар. И почти цялата история е приписана на Библията от историята на Херодот. Нека да видим и борбата на българите за своята църква. Излизане на българите на историческата сцена. А. За святото семе на християнското учение от апостол Павел сред тракийските народи расте през 2-то и 3-то столетие. За да достигне такава мощ през 4-то столетие, с която трябва да се съобразяват. Забележете, че не е преди 2000 години, а се говори за столетия. Това предразполага император Диоклициан да издаде през 303 година едикт, с който се затварят къщите за събрания на християните. Състоянието на техните общини се отнема. Отнемат им се също така и гражданските права и почести. Вследствие на това преследване, много християни намират мъченическа смърт. Не може обаче чрез декрети да се воюва срещу едно убеждение, което засяга самата вътрешна същност на човека. Скоро след това Диоклетиан и неговият съимператор Максимус абдикират и Галерий и Константин се издигат на императорския пост. През 36-та година умира Константин в Британия и войската провъзгласява неговия най-възрастен син Константин за Цезар. Започват войни за надмощие. Константин се съюзява с Лициний, своя зет, за да победи другите. През 313-та година Максимус Дая бива победен при Адрианопол и Константин и Лициний стават императори със своите синове като Цезари. През същата 313 година Константин и Лицини издават едикт от Милано и Никомедия, с който се признава християнството за равноправна с другите държавни религии. От този момент тракийските племена, които отдавна са станали християни, започват да се движат свободно. Ето какво пише патриарх Никифор, починал през 818 година. За българите какво пише? Вече беше разказано за старата история и състоянието на така наречените хуни и българи. При Меотийските врата на река Кофина се намираше така наречената Стара Велика България. И там живеят нейните племени сродници, така наречените котраги. По времето на Константин, известният кобрат, който бил станал господар на тези племена, умря на запад и остави петима синове. Тези петима синове на кобрат разделили бащината си държава помежду си и се отдалечили един от друг. Петият син се установи в Равенския Пентаполис и стана данъкоплатец на римляните. Пентаполис е Равен се нарича днешният град Кюприя на Морава. Това е Пентаполис. Тук споменатите котраги са живели на езерото Преспа, тъй като писателите живели по времето на патриарх Никифор и идентифицират Котрагия с Наколия на езерото Преспа. Патриарх Герман пише, например, 785 година, едно писмо на Константин от Николия. Този Константин е взел участие в 7-я Вселенски събор в Никея, 787 година. Анастасия библиотекар го нарича епископ на Котрагия. Константинус Санктисимус
епископус Котраги. Написаните на гръцки чудеса на Свети Димитър Солунски, които са писани около 3 столетия преди патриарх Никифор, се казва, че българският владетер Кубер, скоби Кубрат, е водил война пред Солун. Този Кубер, който, както се казва, води война срещу своите племени сродници, бива наричан от по-късни писатели като Симеон Магистър, 10 век. Гобор, който води война с цар Михаил. И има писано е после на гръцки. Готи или българи? Страница 202. По-късните писатели, като продължителя на Теофан, Кедрин и други, наричат поради говорни преобразования този гобор Богор, а още по-късни с гръцкото окончание Богорис, което било по-късно съкратено на Борис. Значи, истинското име на цар Борис е Гобор. По време на военния поход Кубер се намира Тува в съюз, Тува в война със своя племенен другар Хатсон, цар цар на Абарите, които владеят Илирия, Панония, Дакия, Дардания, Мизия, Превала, областта на Родопите и Тракия до Византион. Към това време, чрез общи бракове, би следвало да е станало едно претапяне на авари и българи. Този Хатсон бива наречен по-късно Коцил или Коцил, с титла княз Блацки, княз Моравски, княз Панонски, княз Франкски, княз на Фригите, чието имена, както споменахме по-горе, всички имат едно и също значение – цар на Мориово, което е Битоля. Народите на Хатсон и Кубер воюват и за светите икони, за което, както ще видим, се бори и свети Константин, така българите влизат в модерната история. Останалото можете да си прочетете в YouTube История на България на Ганчо Ценов. Тя е на PDF файл и там ми се видя доста дебела и предпочетох хората да си я прочитат, отколкото да слушат, защото много хора предпочитат да прочитат, отколкото да слушат някой с часове да им чете. Благодаря ви за вниманието. Очаквайте селската царица.